Здравейте, дами и господа. Това е. Ние сме жертва на извънземни. Турция са стигнали до финал на световно първенство. Победили са Австралия, САЩ и Германия. Скоро може и кучетата да полетят. Турция са стигнали до финал на световно първенство. И Франция са били Молдова 9-0. Но Турция са стигнали до финал на световно първенство и почти са спечелили. Това е нещо свръхестествено става тук. Как Турция стигнали до финал на това световно първенство? Само ли Бог знае. Тук, ако не са замесени извънземни да помогна на Турция да стигна до полуфинал, аз съм Джастин Бибър. Направо, хора. Случи се най-странното нещо на света. Турция на финал на световно първенство. Надявам се ви е харесал този клип. Лека вечер от The Bulgarian Gameplay.